Страхотно е, че социалните мрежи са все по-често стават проводник на подобни инициативи. Аз предлагам сега да видим още една любопитна инициатива. Две момичета от Сантьяго, които се опитват също да правят добро по улиците на своя град. По какъв начин и каква е тяхната кауза, вижте в следващото видео. Си куча по улиците на Сантьяго.